Какво правиш? Ньокита. Не, стават ли? Еми, почти. Ето, готово 11-то. Да ги нареда сега. Праско, да хапваш ли? 3, не, За това ти получават ли се? 5, Виждаш? 6, 7, 8, 9, Ти не си ги направил, бедоди. 10, 11. Я покажи как ги правиш с виличката, Боби. И чак, може би от другата страна. Оф. Браво. Една идея, Боби, трябва да натиснеш. За да се очертае повече виличката. Браво. Ай сега прети целувка. Станаха вече 26. Искам още една топка. Терес, какво е това на зимията? Махни. Отвори. Не, солета яде. То ти я кажи браво. Наси. А може ли още една топка? Защо ли тая топка? Ньокита. Няма те свърсиха. Има топка, ето погледни. Така ли? Да. Ето ти даде. Боби, я дай целувка. Боби. Такава много